Добър вечер, дами и господа! Започват новините на телевизия Запад от студиото в Кюстендил с мен Оля Архипова. Разширяване на депото за строителни отпадъци, рекултивация на сметището в Радовци и разширяване на гробищните паркове на града и селата предвижда промяната в общият устройствен план на община Кюстендил. Общественото обсъждане се проведе днес в сградата на общинска администрация. При засилен интерес от страна на архитекти, общински съветници и граждани премина общественото обсъждане на общия устройствен план на община Кюстендил. След подробното обяснение за това какво представлява общия устройствен план, главният архитект на община Кюстендил Стояна Чавдарова посочи и законовият ред на неговото изменение. Закон за устройство на територията е възможно да се направят искане за изменение на плана. Това се прави с кмета на общината, когато представя ежегодния доклад и дава предложения за изменение. Тогава общински съвет съответно разрешава изготвянето на такъв план, като изготвянето на плана става по реда на неговото създаване. Самото изменение трябва да бъде направено по същия ред, както го създавахме плана, с всичките съгласователни процедури, обществено обсъждане и до неговото одобряване пак с решение на Общински съвет. Необходимостта от изменението на общия устройствен план на община Кюстендил, одобрен през 2016 година, се обуславя от общински нужди, т.е. разширяване на поземлени имоти и обекти, които са общинска собственост. Какви са новите общински нужди, които администрацията установила? Едното е разширяване на депото за строителни отпадъци. Депото се намира до пречиствателната станция на град Кюстендил. Има такава необходимост и с общ устройствен план трябва да се предвиди част от земеделските земи да бъдат преотредени за депо. Другото основание, което е регламентирано с общинска нужда, са рекултивация на сметището в Радловци, тъй като тук е посочено като сметище, най-вероятно трябва да бъде направено като земеделска или пък озеленена територия. Това е обект на обсъждане с еколозите, тепърва. Другото, което е общинска нужда, е разширение на гробищните паркове на града и на селата. Има такива искания, които следва да бъдат уважени. Начина по който ще се извърши това, трябва вече да се анализира с проектантите и съответните квалифицирани лица. След изчерпателното представяне на предложените изменения, присъстващите имаха възможност да задават въпроси и да правят предложения. Когато някой човек се появи инициатива за някакво преотреждане, в прогнозния период, т.е. за 15 или 20 години, винаги ли трябва да ходи при проектантите на УУП, за да се променя първо УУП? Моето предложение за отразяване в общия устройствен план е следното. Около всички главни пътни артерии, разбирате, към границата с Гюйшево, към границата с отоманци, посока Дупница, от Дупница разклоненията, които са към граница, към Соколщица, да бъдат обособени имотите около пътя, които са земеделски земи, да бъдат с възможност за преотреждане, за обществено обслужване и производство на складови дейности или за жилищно строителство, да имат възможност да се преотреждат, защото към момента няма такава възможност. Това е с оглед на развитие на инвестициите. И второто нещо е да се види кой е окончателният вариант на трасе за коридор номер 8, който са избрали Министерство на транспорта и МРРБ. И на база на това нещо имотите около този коридор да бъдат предвидени също за преодреждане за производствено складово и логистична дейност, защото 2025, когато е плана да се построи този коридор, ако ние сега не заложим нещата да може да се преодрежат и да се оправят, тогава ще изгубим още 3 години да се отваря общ устройствен план, да се преодрежи, ще стане вече 2300 година. Едно от предложенията ми е около всяко село, в което има повече овощни насаждения, да се обособят зони, в които да има места за последваща обработка на тази продукция, което ще добави добавена стойност към продукцията. Няма да се продава само суровина, а това нали ще вдигне ПВП-то. Отделно, когато има около селата места за производство или за каквато и да е друга дейност, няма да се налага да се ходи за щяло и за нещяло в града, т.е. може да се раздели трафика. А другото, което е в момента ще се измени ЖП линията към Македония, което може да се използва, нали, новата ЖП линия да захранва други производствени процеси и хубаво и там да има нови територии. Другото, което е, има географски даденост, примерно река Струма, има няколко язовира, кой е по-малък, кой е по-голям,
отделно в Лосогово може да се направят допълнителни зони за рекреация. Има уважени градове, има области с скали, които могат да се направят скални, центрове за скално катерене. На всяко запитване следваше отговор. В обобщение архитект Чевдарова посочи, че всички целесъобразни искания ще бъдат взети в предвид, а самото изменение се разрешава от Общински съвет Кюстендил. Цялото представяне на проекта за изменението на общия устройствен план на община Кюстендил гледайте в ефира на телевизия Запад. Започна продажбата на мартеници в Кюстендил. Първите маси с пролетните символи са подредени както обичайно на централната улица Демокрация в града. Промяна в цените на мартенските украшения няма, а най-търсени си остават традиционните, споделиха търговци. Първият търговец на мартеници в Кюстендил за тази година се появи още през почивните дни. И въпреки очакванията десетки производители да разположат сергиите си до площад Велбъщ, в началото на тази седмица все още масите, аранжирани с пролетните символи, наброяват едва 4-5. Това се дължи на факта, че в началото на месец февруари се търсят мартеници за изпращане на горбечи в чужбина, които клиенти не са много, посочиха търговците. Обичайно голяма част от изложилите бяло-червените символи предлагат изделията си от поне няколко години в Кюстендил. Сред обичайните търговци е и Николина Василева, която разпъва сергията си на улица Демокрация през месец февруари за седма поредна година. Има ли промяна в тенденциите в изработването на мартениците, усъвремениха? Всяка година се пуска обязателни нови неща, за да проявяват хората интерес. Те също следват модели по интернет и се стараеме да отговаряме на изискванията. Кое е актуалното тази година? Как да ви кажа, има си класика, които се търсят, пример. Традиционните, който се търси традиционни, това търси. Някой иска гривнички, някой иска нещо по-различно, по-ново. Няма значение дори, че не е така да изглежда толкова на мартеница. Но много хора се придържат да си бъде конец, шрит. И тази година разнообразието от вплетени червени и бели конци е голямо, а цените си остават както миналогодишните – от 50 стотинки до 10-20 лева, в зависимост от вида, изработката и размера на мартеницата. Подаването на заявления в Общинска администрация за продажба на мартеници продължава. Почти всяка година около 100 дребни търговци предлагат пролетните символи, за да допълнят семейния си бюджет, като голяма част от тях изработват ръчно мартинските украшения. Голяма част от кюстендилци одобряват идеята за пълната забрана за пушене на наргеле на закрито. Това сочи проучването от анкетната ни рубрика «Вашият коментар». Докато преди 4-5 години експерти твърдяха, че пушенето на наргеле е безобидно, то по проучвания на Световната здравна организация се оказва, че пушенето на водна лула е също толкова вредно, колкото цигарите, а дори и повече. Този е един от доводите на парламентарно представени партии да искат пълна забрана за пушенето на наргеле в затворени пространства. Към момента предложените промени са внесени и предстои тяхното гласуване. Какво ви е мнението относно предложената забрана за пушене на наргеле на закрито? Положително. Да, и на мен. Защото не всеки пасивен пушач винаги приема повечето никотина и затова съм за да бъде забранено. Какво може да ми е? Разбира се, че положително да се закрият наргилета и всички такива форми, които вредят на децата и на младите хора като вас. За сме. За. Защо? Еми, защото много хора... На някои пречи, да. Да, пречат. Пречи им. Много хора не пушат. Да. И аз мисля така. Пречи. Хубаво е да не се пуши на закрито. Приемам го това. Мисля, че е добре, защото това принцип е вредно. Може да ги увреди, така че става. Съжалявам, аз не пуша, не мога да взема отношение. Страхотно. Не харесвам пушачите. Не, че не ги харесвам, просто не е хубаво се пуши в закрито. Това е вид пушене. Измененията предвиждат глобите за пушене на цигари в закрити обществени пространства да важат и за наргилетата, въпреки че не съдържат тютюн. Предлага се още да се забрани продажбата на изделия за наргиле на непълнолетни по подобие на ограниченията за цигари и алкохол. Дали промените ще станат факт, предстои да разберем.
Кюстендилски криминалисти са установили извършителите на кражба на пари от къща в града. Те са 17 годишни. Едното момче е от Кюстендил, а другото от село Граница. Известни са на полицията с противозаконни деяния. Кражбата е била извършена на 21 януари. Работата по започнатото досъдебно производство продължава. Ефективно наказание, лишаване от свобода за шофьор с множество нарушения, управлявал лек автомобил в нетрезво състояние и без шофьорска книжка, постанови районен съд Кюстендил. Присъдата е постигната в резултат на споразумение. Подсъдимият е бил многократно наказван по административен ред за нарушения на закона за движение по пътищата, извършени при управление на моторно превозно средство. Освен това, имал наложено наказание от 7 месеца лишаване от свобода с 3-годишен изпитателен срок за шофиране след употреба на алкохол. Мъжът е бил лишен от правото да управлява моторно превозно средство за срок от 15 месеца. На 18 март 2017 година подсъдимият бил спрян за проверка от служители на сектор Пътна полиция, в хода на която било установено, че вместо контролен талон носи връчено наказателно постановление за нарушение на закона за движение по пътищата с изтекъл срок на плащане. Иззето е свидетелството му за управление на моторно превозно средство и му е издадена заповед за прилагане на принудителна административна мярка до заплащане на дължимата глоба. Близо година по-късно подсъдимият, въпреки че бил в срока на изтърпяване на тази мярка, отново установен да управлява лек автомобил. В съдебно заседание на образуваното производство е постигнато споразумение, с което на мъжа му е наложено наказание една година лишаване от свобода и глоба в размер на 200 лева. По-късно същия ден пак бил спрян за проверка от служители на сектор Пътна полиция и тестван за употреба на алкохол. По надлежния ред било установено, че той се намира под влияние на алкохол над 1,2 промила. За извършеното престъпление било образувано бързо досъдебно производство под ръководството на районна прокуратура Кюстендил, приключило с сключено между страните споразумение, според което на мъжа му е наложено наказание от 7 месеца лишаване от свобода и лишаване от право да управлява моторно превозно средство за срок от 12 месеца. Ловното сдружение в Кюстендил приема заявление за нови ловци. Това съобщи за телевизия Запад секретаря на Ловно-рибарско сдружение Елен Венко Калинчев. Заявленията ще се приемат до края на месец февруари, като кандидатите ще преминат теоретичен и практически изпит. 253 свободни места за ловци са обявени от Ловно-рибарско дружество Елен в Кюстендил. Кандидатите трябва да подадат заявление и да попълнат декларация за лични данни, обясни секретарят на дружеството Венко Калинчев. Освен в дружеството, записването може да става и по дружинки. А до 25 февруари информацията трябва да бъде качена на сайта на Изпълнителната агенция по горите. Набираме кандидати, имаме желаещи доста. Сега ние сме декларирали значи не 253 места, затова, а 150 места сме декларирали. Значи това се получава, тъй като в нашето сдружение има много свободни места, които ние не ги определяме, ги определя Изпълнителната агенция на горите. И ето самата заповед, по която вече ние може да правим организация за курс нови ловци. Подготовката и лекциите на кандидат-ловците са поверени на директорът на регионалната дирекция по горите в Кюстендил, инженер Здравчо Тодоров. Желаещите да станат ловци преминават през изпит, който е разделен на две части – теория и практика. В практическата част кандидатите за ловци се включват и в изпит по стрелба с ловно оръжие. Това е един учебник за лов, който така в него подробно са дадени нещата. Самите изпити се провеждат по 25 човека на един ден, не могат повече да бъдат. Това е и за подготовката на теорията, и за подготовката на стрелбата. Тъй като докато се реши самия тест, докато след това от учебника право на лов се развиват два въпроса и те трябва да получат оценка добър, за да може да преминат към втората част на самия изпит, това е стрелбата. Общият размер на таксата за курс е 650 лева. Дейностите, свързани с подготовката по теория, струват на кандидат-овците 300 лева, а практическата част е 350 лева. На изпита могат да се явят и кандидати, провалили се на миналогодишната кампания.
В тези такси, които са общо 650, влиза учебник, тест, лектори и изпитната такса, която е около 40 лева. Другата, която такса е 350, значи на самото стрелбище влиза изпитната такса, 4 кутии по 25 патрона за стейда, стейд и 30 патрона за бегащия заек. Ловно-рибарското дружество в Кюстендил разполага с обновена конферентна зала. Тя е с капацитет 100 човека и разполага с всичко необходимо за провеждането на лекции и практически занимания. За трима състезатели на спортен клуб по борба Васил и Георги Илиеви предстои участие в международни турнири. Кюстендилско присъствие ще има и на турнирите Петко Сираков, Иван Илиев и Гран-при на Хърватска. Рая Кьосева ще е единствената състезателка от Кюстендилският клуб по борба Васил и Георги Илиеви, която ще участва и ще се бори за място на почетната стълбичка на 22-то издание на турнира Петко Сираков и Иван Илиев за юноши и девойки до 23 години в свободният и класическия стил. Тя ще представя България в категория до 59 кг. Над 200 състезатели от 18 държави идват за международния турнир, а схватките са от 7 до 10 февруари в зала СКАК Топара в Благоевград. Участие са потвърдили отборите на Израел, Грузия, Индонезия, Косово, Македония, Молдова, Румъния, Русия, Съединените американски щати, Словакия, Сърбия, Тунис, Турция, Украина, Франция, Холандия и Япония. Актуалният носител на приз спортист номер 1 на Кюстендил за 2017 година Милослав Методиев и Августин Спасов ще са част от националното отбор в класическия стил при мъжете за Гран-при на Хърватска. Състезателите пътуват за турнира в петък. Това беше всичко по-важно от изминалият 6 февруари. Останете с програмата на телевизия Запад. Разделяме се с пожелания за лека и спокойна вечер.